Мале, това много хубаво е. Между другото не съм показвал Пежото. Кой знае какъв кръндък ще докарай сега. Алина, ще ни покажеш ли градината? Заповядайте. Ама тя си добре се справила, доматите са супер. От попово домати. Като станат най-хубавите домати, казваш, че са от попово, за да няма ама сърдици. Имам... А как ги поливаш? И мелиса с... Я? Yeah? Ооо! Супер, супер. Браво. Супер. Е, сега можеш да ми даваш една нота. Какво да ти даде? Нота 5 или 6. Оценка, нота. Е, 6 как? До момента си 6. Почна да ми я коли отпред срещу 10 лея. Затова ли учи толкова? Еми лято, тук да миш коли за 10 лея, нямаш какво да правиш. Измихме колата и се щупи. Гледай сега какво прави. Това ми стържи е такъв краката. Да. Сега ще видим. Понеже каза, че сме изпустали най-интересното, това беше с лампата на Аладин, нали? Да. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Добро утро, любов моя. Какво правиш? Ами, събирам някакви семенца, защото ще ходим при Алина. И вчера ме пита дали имам някакъв расът готов, пък аз нямам готов расът на някакви неща. И затова сега ще занеса директно семенца. Като тук има бамя, манголд, краставички. Защото сега в топлото време те ще поникнат изключително бързо. И ще има реколт. Ето, тиквички. Ама Алина си има градина, така ли? Да, Алина си има градина. А ти какво правиш тук, бе? А ние си имаме мачки. Да им занесем ли една котка? Не знам. Еди, бягай. Така, понеже тези са жълти, и аз нямам жълти, сега ще напиша едно пликче. И ще се прехвърлиш семките. Всъщност ще отделя на нея, да. Добре. Значи след малко да покажем градината на Алина, така ли? Да. И на Тахо, да покажем и Тахо, че хората питаха къде е Тахо. Да. Окей. Сега на седянка сме тука, при Тахо. Тахо, хората питат къде си, сърдит ли си ни, какво става? Съм сърдит, просто съм много заед. Много заед. Гледам, че сме на ново място тук. Да. Къде се намираме? Намираме се в новия ни гараж. В Горубляне. В Горубляне. Дай да видим. Няма да наразходиш. Заповядай. Докато нарежи Алина динята. После ще покажем и нейната градинка. Сега е малко разхвърлено. Ех, тъй като кажеш ти. Разхвърлено. Спокойно хората гледат моя двор. Тук направо е аптека. Мале, това много хубаво е. Приготвя една кола за един наш клиент. И аз съм ти приготвил две коли, трябва да станат до 15 минути и двете. До 15 минути и двете? Да. Е, ако бях като октопод да имах толкова ръце... Аз ще помагам. Може да стане. Сашка, пак при Тахир отиди на безплатното. Тук е помещението, където работим. Добре. Тук е Алинка, където ми прави кафенци. Алина прави кафенци и режи един. Много хубаво. Детайлен крум. Ето Мелиска колко много е пораснала. Кажи здравей! Кажи здрасти. Абе, колко ме занимавате с глупост. Вече си кара колело. Добре. Тук е нашия офис. Я да видим. Какво е това? А, сектир. Баси си мамата. Лампаджик. Оп. Ехе.
Де факто тук ги уговаряш хората, ти вземат парите и Алина като изгони спиш на дивана на Петър. Точно така. Много хубаво, много хубаво. И сега какво викаш? Като карам пежака, между другото не съм показвал пежото, ще го направиш като тази кола, така ли? Горе, но. Да, добре. Стане ли червено и то? Не знам дали ще стане червено. Ще имам червени коли. Защото винаги съм искал, между другото, да имам червени коли. Еми, айде следващото да бъде червена. По принцип знам, че червеният цвят е най-неустойчив и най-много прегаря. Така ли? Да, ти ще помагаш ли да измим колата? Защото аз след малко трябва хубаво да си бачкам. Еми, да и да пробваме. И да поканим, да покажем на Алинка градинката. Да. Ще докараш ли? Да. Алина, ще ни покажеш ли градината? Ама няма време, айде! Ко каза? Кой знае какъв кръндък ще докарай сега? Ей сега... Каза колко пари е дал за това умряло Пежо, за Хондата на Пава. А за ремонта каза ли ти? Да, за ремонта. Сляпо ли е? Дай още малко назад, да напред. Викам тук, кучетата посрещат всяка вечер. Да. Кво вика тахо? Кръндък. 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 Иначе ключът чисто. Кажи впечатление от колата. Впечатлението е много мръсна. Само това ли? Е, друго кола ти казах. Панорамен прозорец отгоре. Ао, да. Камера има вътре. Работи ли? Да. Работи, да. Отнеми две седмици да разбера откъде се отваря. Мале, ма. Ти как виждаш от тази? Не виждам, брат. Кво ще направим за това? Трябва да ги... Църкаме, да ги шкурим. Е, сега за 15 минути ще стане ли? Не. Значи отделно ще трябва да дойде. Отделно трябва да още тук за 15 минути за да направим нещо. Тук ти поне минимум час. Час? За двата? Да, за двата минимум час. Виж сега, брат, при мен се разхождат котки отгоре. Няма как тази кола да е постоянно, да е перфектна, разбираш? Затова просто отгоре да падне този един пръст пепел. Обаче фарунка трябва да ги направим. Засне ли фарчета хора? Ще ги направим фарбата, ама... Трябва да още дупа. Добре. Къде сме ли купата? За два бона съм е взимал. Да, вече е 4. С кол съединител. Не му харесва. Човек, как виж какви коли прави. А? Усетка съединител вече е добре. Нали? То да се разгубинеш. То сме гледа тъй. Лятото ще свърши, гумите са ми летните в това. А, камера нямаш ли? Нали ти кажа, че има и камера? Колата е бруталка, бе, човек. Джанта, лята. Лятна джанта имам. Тавана черга. Да, стъклата джът. Той огледало се прибира така автоматично. Сега, що не си е прибрало, не знам. Ако е заключа... Стачката въобще не мисля така. Не, не знаш, той ще. А? Къд вали дъжд, просто не се отваря и карам... Ще показвам колата през прозореца, обаче като пече слънце, ето, отключваш. Трябва да отложи вратата. Да. И да седнеш. Трябва да седна и да пъхна ключа. Нищо. Представете си, видяхме, че работи. Харесваш ли колата? Не е лоша, семейна кола. Не е лоша, всеки дневна количка. Добре, дай да пръснем и да ти кара в другата. Че в другата вече... Другата ще е малко по-обстойна. Така ли, не мога да прежа. Но е хубаво, да така поне веднъж годишно да се виждаме, като се зацапат колите до неознаваш. Такива коли не влизат всеки ден тук. Да знаете. Знаеш ли, при мене, знаеш ли колко е специфично при мене? Идва майстора да ми прави колата, да ми прави нали, там по къщата и вика,
това нещо го правя само заради тебе. Вика, това нещо на никой друг не го правя. И той обаче, понеже го викат някакви хора от канала, явно са го видяли, са го харесали. И вика, човек, те ми викат, ей, там имам два палета и там имам една градичка. Той вика, не, ама преди до се запредлито. И сега пред теб да кажем, че ти такива коли не правиш и ти не си автомивка, нали така? Да, абсолютно. Да, някой да не отиде на оффроуд и да дойде пред тебе после. Да. Моля? Взимахте ли семенцата? Взимах ги. Сега отиваме докато Тахо ми и колата, да видим на Алинка градинката. Да. Ето я. А Алина къде е? Не знам. Алина! Ето я. Няма ли да ни я покажеш отблизо, де? Айде вътре. Вие така ли поливате? Да. Кучето. Ето, заповядайте. Тук имам чушки. Тук са чушки. Сладки солени, да. Ами, май тук са зелени сладки, тук са червени. Тук чак на там имаме ти ред люки. Да не се оправиш, да се стана всички люки, нали? Да, тя си го каза, защото бая години не съм права нищо аз. Ама тя си добре се справила, доматите са супер. Еми да, имам и от плъпово домати. Супер. Майката на Вики ми даде, ми прати няколко корънчета. Ама не помня сега кой ред беше. Попов, от попово домати. Ма е този или този? И сега, като станат най-хубите домати, казваш, че са от попово, за да няма сърдици. Ама виж, имам едно. Да, има домати съвет. Има. Супер. Да. И си го прекупавам. Да, с мелиса, тя помага много. А как ги поливаш? С маркуча. От там? Да. Аха. С маркуча, до тук и... И мелиса с... И тя така ги полива. И мелиса. Мелиса, поливаме ли ги? Кажи да. Я? Оооо! Да. И тук беше два реда. Но едното за мен. От много... Да, до тук беше, ама едното замина. Нищо. Аз сега тук си нося краставички. Е такива. Независимо, че изглеждат по този начин, са много крехки и много вкусни. Това са корнишонки. Това са едни други пак дълги. Еха. Такова не знам дали сте яли вкъщи манголт. Той е като спанак, може баница, супа, салата, всичко може да се прави с него. Ето, Румъния. малко бамя, не знам дали обичате. Тиквички, както ти казах. Еха. Това са жълти тиквички. Пак такива, само че стават жълти. И това е спанак. Спанак? Да. Еми, благодаря ви много. Ама ще дойдем да проверим какво си направила. Еми, за сега ето толкова. За сега е много добре. Това се щупи отгоре. Ще се избия култуки, няма проблем. Мелиса, там не идеш, ще скъсаш, после няма да идеш. Заради нея направихме градина, ти ще много обича да иде. Така ли? Да. Много. Той се личи. Моята партия. Той се личи. Мелиска, обичаш ли да идеш доматки? Добре, ще проконтролираме. И едно и ябълки имаме. Ябълки ли имате? Да. Това е бонус към градината. Значи като дойдат да си измият колите, ще ядат шопска салата, така ли? Е, зависи на кого. И ябълки.
Или ябълки, да. Ама и виж колко са хубави и големи. Да, да, да. Много хубави. Айде постъпи навънка. Добре, айде да видим какво става с колите. Защо ходиш по вадата? Леко, леко. Не класно е. Да. Има предвид, че сега тези, като ги посееш, краставичките за 10 на дена ще изникнат. Това бързо? Да. Сега е топло времето и само трябва да ги поливаш така. Или тъй тук трябва да ги подложа и ти една там. А на тиквите, да. Тиквичките трябва да има повече разстояние една от друга, да, защото... Да, ето тук, оп, тук ще ги сложа тея. Една дупка тук, една дупка тук и стига да. Така, оп. Ама много хубава почва. Да, бе, почвата е добре и да виж как потъва. Да. Супер. Потъва, защото я купала сигурно, не... Да, и... Не като тебе да не иска да купай. Да. И тук едни момчета да докара някакъв тор нещо. Mm-hmm. Към няколко колички беше много. Да. Е, той и това оказа влияние, да. Да, Малиса, ти ще почнеш да наманяла трева? О, тя ръкавичка има. Да, тя си сложи ръкавичка. Ще, какво ще копаш? Или какво ще правиш? Няма. Не знаеш? Ама няма, ето тук ела. Ето, тук има трева. Значи трябва да дойде вкъщи да плем. Трябва да късаш тревата. Ето тук, е, така, виж, тук има трева. Виж, Мелиска. Оп! Магдано забравих да ти донеса. Е, той Магдано си е много плъдно сега. До година. Е, не, ако го поливаш редовно, ще изникне също. До година ще стане по-богат. Първата година, защото той е хирвика. Браво! Ако тази година няма нищо да се фани, до година е райсграс, един басин за Мелиса и стига толкова зеленчици. Е, не, не, ще има. Много добре са доматите. При дядото там до нас, където винаги му даваме градинката за пример, видял ли си, че една идея по-малки от тези тук? Не. Ама тя си са там в... Тя май месец, началото на май ги сложи, но казах са по-малки от моите. Но там е малко по-хладно, отколкото да. Тук. Тя е на по-високо. Да. Растат като гъби. Супер, супер. Браво. Супер. Е, сега можеш да ми даваш една нота. Какво да ти даде? Нота 5 или 6. Оценка? Оценка, нота. А, е 6 как? До момента си 6. Въпросът е да го запазиш. Чакай, Мелиса, да ти взема кучето. Сладоранка. Ама тя и за градината помага, и за колата помага. Е, ма ви, ще трябва да си направим и ние беби. О, леле. Ма браво, бе, сладранки. Ох, намокра ли си? Да. Да. А джантата? Да, значи, джантата? Тострот тук, детския, където го експлоатирате. Оле, и двамата. Оле, оле. Браво. Дай снимай, я ще чистя. Айде! За мен има ли парцал? Мелиса? Няма какво. И ето ти чантата, или? Абе, няма ли четка? Ти какво толкова си играеш, бе? На четка? Давай си някаква четка, джагъра, джугъра и да я заминаваме. Тук има някаква. Дай му... Това беше чантата. Как тази четка ти... Не пуши. Тя е пращната аз. Те са изгорели, бе. Така ли? Да. Ма нямаш ли четка, бе? Нямам четка. Как ще ми е с четка? Четка ми е... Не професионалист. А шлаците? А шлаците ми са с четки. Ето, вземи парцал от Мелиса. Дай, Мелиса. Дай на мене. Оп. Боже, ако видя котка върху колата ми отрепва, бе. Да, не си посмял. Снимай, снимай, шишо, той се вижда веднъж на... Да, да. Номера си изми, че тече кал от него. Да, ма, ако не тече, не знае, че е мойта. Тя направо стана чисто нова. Как няма? Сега ще видят какво става за 15 минути при тахо. Леле, каква као? Падат някакви пластмаси, тахо. Шишо. Еми да, хората могат да разберат колко много нямаме време, защото имаме човек с автобивка, не може да стигнем до него.
Нали каза, че не е с автомивка човека? Да бе, ама не, ето, нали виждаш, че ставаш, когато аз дойда. Добре, айде да кажем, че имаш условия, които може да ми измиеш колата. Но то. Е, той фара се едно са лъсна, бе. Дай като са намокри, малко по-добре става. Заминаваме. Няма време за такива работи. Дай, аз ще пускам. Няма проблем. Всички миха таз кола. А от тука мина ли я? А, аз мислях тука. Мина я. А, ти тука я мина, ехе. Аз мисля да дойда да изкарам един курс при тях и да почна да мия коли отпред срещу 10 лея. Затова ли учи толкова много? Еми лятото, какво да правя? Да миш коли за 10 лея, нямаш какво да правиш. Еми. Аз ще намеря вешишо. Добре, може и при нас да отворим. Може и няколко по 10 да ти давам даже. Няколко по 10. Да, да видиш кой съм. Примерно 10 по 10 на ден. Ти считаш, че не ги свалихме? Не знам. Тахо, тази кола, сега ще я правим да вижда ли? Или по-скоро аз да виждам? Я правихме с нея път, ама... Няма то много време минало тогава. Не, като няма фолио, така е. Ще идва всяка година. Как на дил да даде 50 ля да му сложа фолио и да не мърда 5 години, ама... Е, сега ако ги направим те с фолиото... Няма да мърднат повече. Минимум 5 години ще стои кръстарен фар. Колко време ще ми трябва той? Кое? С фолиото. А, не е много. Еми, айде прави го с фолиото и то си други е готово. И приключваме. Сделка. Днеска пълно обслужване. Еми да, да, трябва да си има фарове. Не трябва да има фарове, те матират постоянно. И като не са мие тая кола, и тая мръсотия стои върху самия фар. И то нали се грее, слънце. Отделно самите крушки излъчват топлина и той затова матира. Да. А фолиото... Стои върху самия фар и предотвратява тази мръсотия да се натрупва върху него. Ясно. И да не я мие, фолиото пак пази. Добре. Хайде, чакай да си. Искаш да си четеш мотора? Така, измихме колата и се щупи. Гледай се какво прави. Като ускориш нещо вдясно, бръмчи. Преди няма и месец дадох 2 бона за ремонт. Майсторе, чуваш ли как бръмчи това? Що? Кво е?
Ела направи едно... Не, не, то не е от капака. А? Не е от капака, ела направи едно кръгче. Нещо и... отпреди се едно стържи. Дигни капака. Капака. Спри тая музика. Иначе, докато се мъчим да отворим капака, да ви покажа количката. Мисля, че си е много добра. Тук това работи. Ма се е счупило и това палче. Трябва да се намести така. Камера. Ето и вътре. Ето вътре как изглежда. Ето. Огледалото е с камерата. Някаква китайска работа, не е оригинално, но е добре. Ето. Пижочи. Кво има? Не знам. Нещо скребучи зверски. Това е някаква грес. Те е побила, нали? Същата работа. И какво видя сега? Нищо. Правя ти демонстрация, синко. Ухуй! Гледай къде караме. Друго си е да имаш големи огледала, нали? Да, да, човек, това ти е малките огледала. Между другото, сега да дадат хората мнение, това нещо го прави, когато е на баир. Когато я натиснеш, наравното, примерно ако тръгнеш лекичко, не го прави. Ето, примерно, тръгваме. Спри бе. Тръгваме си лекичко. Аха, прави го. Усети ли? Това мъче е тампон на двигател. Я запали и я загаси само на свободно. Загаси се. Не тресе много. Значи може да е тампон на скорост. Дай стига, човек. Виж ли? То ми стържи е такъв краката. Да. Сега ще видим. Да не пъхам съвсем, те ли? Пъхни, бе, то не е проблем. О, майсторе, майсторе! Кофти, нали? Да. Майка. Така, понеже каза, че сме изпустали най-интересното, това беше с лампата на Аладин, нали? Да. А сега какво правим? Сега ще режем фолио за фаровете, да сложим фолио. Това ли е най-хубавото и последен писък на модата? Да, задължително. След като направиш фаровете, фолиото ги предпазва и няма да има следи от камъчета, няма да се натрупва мръсотия. Оксидация и така нататък. Може ги заснемеш след една година, пак ще са в същото състояние. Айде да видиме. Чакай сега да изменим. 16 юни 2024. Чакай, Мелиса. Мелиса, ти ще помагаш ли на тати? Мелиса.
Това е любимият звук на Лидо. Готови сме. Пак ли го пръскаме? Това вода ли е вече? Това тук е малко вода, за да може да захване по-бързо фолиото. И това ли е вода? Това е сапун и вода. Джонсън. Бебешки шампуан. Ехе! Що е скъп, бе? Е скъп. Ама разтворите за фолио са още по-скъпи. Ей! Значи пак авансата си е чиста печалба. Да, българите са изобретателни. Това сега, за да може да се парзаля, нали? Да го направиш както трябва. Да, да може да се хлъзга. Да. По принцип, не трябва да има вятър, но го прави малко в полеви усилия. А ти каза, че не може първо да се измие колата, първо трябва да се полират фаровете и тогава да се мие, така ли? Двойна работа, ще ти измия колата, после пак ще стане мръсна. За какво? Аха. А тези балончета сега къде се появиха вътре? Балончетата? Да. Балончетата ще ги оправим. И това е някакво такова специално фолио, тъй ли? Е фолио за фарове, нарича се PPF. С 180 микрона дебелина. После режем и сме готови. Аха. И остава да измием. Да, остава да измием. И фаровете да са чисто нови. Трябва само да го изрежем много внимателно. И това е целият процес. Добре. Какво да направиш? Купиш два нови. Е, да. И тази кола след това стана златна. Направо. Аз не се шегувам. Това ще виж, тия фарове няма мръднат. Чудесно. Поне 5 години. Не знам тя колата дали ще изкара толкова дълго. А, е, сега. Е, какъв си тахо. Това ли е второто? Да. Това по фара ли режеш сега? Да. Чакай, че е тук. Здраво, търки. Дай аз да търкам. Аз от тук ли да си взема също?
И понеже доста от вас искат постоянно актуални видеа. Актуални видеа? Ето ви актуално видео от вчера, ако ми се сбъдни плана да го пусна в петък. Днеска сме, чай видим какво сме, 25.07, четвъртък. И в момента с моя съсед Нино отиваме да закараме пежака при някакъв майстор, от който той лично много е доволен. Ще се опитам да заснема и да видим какво ще каже човека. Чакай, че като имам препарати, че преди малко си сложих стикера за гражданската, който карам без стикер от месец и половина, защото няма време. Да, паля колата, отиваме при майстора и ако не успея да го заснима, ако не иска да се снима човека, ще ви разкаже какво е казал. А по-късно в епизодите ще ви кажа и колко би струвало цялото това нещо. Сега пътувам, че Нино ме чака. По тебе, по тебе! Това дали ще иска да се снима, бе, Нино? Дали ще иска да се снима? Не знам, брате. Нямам представа. Ще го питаме ли? Питай го, питай. Добре. Бензиново? Бензиново, да. Ще да палиш? Да. А? Там пълно на мотора. Къде се знам? Това нещо, това е върви с сета конзола. Цялото. Вече трибулата с това чудо. Това се измахнал, а ти си извадил цялото. Много отдавна ти е вибрирало. Ами, отдавна, 2-3 седмици. Аз... Не, 2-3 седмици вече е почнал да треска. Преди това е имало вибрация на празен ход. Ма като запалиш, още не можеш да усетиш, че работи колата. Вече. Няма вибрация, няма нищо. Демек ще стане още по-хубаво, те ли? Да, ще стане тихо. Сигурно ли ще е това? Направи едно хрипче. Това не му е мястото тук. Може да има и още нещо, но това не е так. Ей това. Пълна мотор. Да. Изместа не продава вибрация, трябва да е гума между метала. Ага. В момента да опира директно метафната. Yes. Бърз ли ще е този ремонт? Да. Скъп ли? И ми трябва да проверя колко парички там помагат. Добре. А като цяло колко читав ли е този модел? Да. На пежачите? Това е поне си взел с истинския пежо двигател. Защото викаш бензиново е. Пежо мотора, който е включен до това BMW 1.6 микрофор мотора, който е страшен покуп. А това си е добре? Това си е Пежо. Прилична количка. Да, става. Аз не карам много по принцип и затова. Еми супер, дано като го смениш това се оправи. Трябва да се оправи. Добре. Ох. Така. Часът е почти 6. Оказа се, поне на първо четене, че това нещо е тампон на двигателя. Което Миро също ми го каза, че е тампон на двигателя. Но този младеж и ми го показа. Също така, каза, че колата е доста читава, като модел. Че съм взимал колата с правилния двигател, който си бил на Peugeot, защото имало такива, които са на BMW и са били пълни буклуци. Така каза Любчо, аз не си го измислям. И да. Надявам се утре да ми звънне с добри новини. Не мисля, че ще струва кой знае колко един кирлив тампон на двигател. Ама колко ще струва, ще ви кажа. Тия дни. Някои от следващите видеа. Ох. И пак добре, че имаме какво да караме. Че мамата се е бал. Хайде сега да влезем да видим Кали какво прави. И те така, те. Тук направо се стъмни. Сега да си намериш шушонката. Любов моя, къде си? Ето ме. Какво правиш? Чакам те.
Защо ме чакаш? Защото се стъмни и трябва да сложим край на днешното видео, за да има зрителите утре какво да гледат. Така ли? Да. Еми, айди слагай край. Ами, както правим по традиция, да благодарим на хората, които ни подкрепят финансово и са членове на канала. Това са обичайните заподозрени. Санде Тоцолов, Марина Ливия, Гита, Иван Акова, Кристиана Тонова, Габика Ганчева, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Марио, Файлокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов. Хората, които са си изтрили канала, два на Бройсън. Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Светелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Ако искате и вие да ни подкрепите или да ни кажете едно благодаря за съдържанието, което ви предоставяме напълно безплатно, може да се абонирате, да благодарите за видеята чрез бутона Благодаря или Thanks, както може да станете и член на канала, за да чуете вашето име в следващото видео. Благодарим ви, че стигнахте до тук. Ти не си показвай дупето на камерата. Знаем, че е хубаво, ама няма нужда. Чао и до следващото видео.